връчат господин Станислав Николов и господин Борис Халачев. Продължаваме с наградите. Сега президентът на Българска федерация волейбол господин Любомир Ганев ще награди с почетен платек госпожа Анка Усунова по случай нейния юбилей. Президентът на Българска федерация волейбол господин Любомир Ганев ще връчи почетен плакет на господин Илия Динков, вице-президент на Българска федерация волейбол и президент на волейболния клуб Алица Пловдив по случай на юбилей. Церемонията по награждаване на отборите и класиране се на първо, второ и трето място в шампионата на национална волейболна Демакс плюс лига. На трето място в шампионата на национална волейболна Демакс плюс лига се класира отбора на ЦСКА София. Чекът ще връчи господин Петър Кънев, първи вице-президент на Българска федерация волейбол и собствените политическа група Демакс плюс.